Млади доброволци, победители в конкурса "Доброволчеството, доброто в нас", бяха на посещение в Европейския парламент в Брюксел. Това стана по покана на евродепутата от Европейската народна партия ГЕРБ Моника Панайотова. Учениците имаха и специална среща с еврокомисаря по хуманитарната помощ Кристалина Георгиева. Тя съобщи, че Европа вече е приела регламент за доброволчеството, в рамките на който ще се създаде Европейски доброволчески корпус за хуманитарна помощ. Това ще даде възможност за много доброволци в рамките на Европейския съюз да участват активно в доброволческа дейност. Ще бъде създаден необходимият механизъм и хубавото е, че регламента всъщност има задължителния характер за всички държави членки, т.е. той ще бъде приложим включително и за България. В Япония, затова няма да го забравя никога, в Япония, когато беше тройното бедствие, отивам в една от спортните зали, където бяха настанени и евакуирани от Фукушима. И ние доставихме там помощ от Европа и питам кмета на града, където се намира тази зала: какъв ви е най-сериозният проблем? Какво бисте ми казва той? Най-сериозният проблем е, че имаме много повече доброволци, отколкото ни трябват. Мирела Карабанчева е доброволец от години. По нейна инициатива в 21-во училище в район Лозенец, столицата, ученици започват да помагат на свои другарчета с специални образователни потребности. Добрите резултати не закъсняват. И за мен е нещо, което не струва много на мен, но пък на другите получават много от това. С колегите евродепутати настоявахме за това да се признава за професионален стаж доброволческата дейност, основно извършвана от младите хора. България е сред малкото държави в Европа, наред с Словакия и Словения, която все още няма закон за доброволчеството. У нас броят на хората, които се включват в доброволчески акции, е едва 6%.